УЕФА Евро 2024 се излъчва със съдействието на Кока-Кола. Евро 2024 стикер колекция. Нови, редки, уникални, известни играчи. Голд и мемори стикери и лимитирани стикери на легендарни играчи. Официалната Евро 24 стикер колекция от Topps. Вече в магазините. Епични емоции очакват футболните ферове. А ти си фен само на своя зингер с сусамова питка, пиле, маруля и майонеза. И дори не знаеш за новия ни фен зингер. KFC. 30 години епично вкусно. Както всеки ден, така и в деня на мача. Заедно сме един отбор. Lidl, официален партньор на UEFA Евро 2024. Новата колекция на Matcha Tax Евро 24 е тук. Световно известни европейски звезди, автографи в определени пакети, нови Edge и Black лимитирани карти и мега рядката Career Celebration карта. Официалната Евро 24 Matcha Tax колекция от Topps. Вече в магазините. Новият Кодиак е вече в България. Елегантен дизайн, просторно купе, мощни двигатели. Новият Кодиак е с по-високо ниво асистиращи системи, модерен хед-ъп дисплей и 13-инчов инфоразвлекателен дисплей. Усъвършенствената система за динамичен контрол на шасито и задвижването 4x4 осигуряват безопасно придвижване на всеки терен. Само до 14 юли новият Кодиак е с шампионски подарък. Пакет бизнес на стойност 5500 лева. Шкода.